прокурори, агенти на ДАНС в пътната полиция. Това са новините на Нова във вторник. Здравейте! Опасни тунели, далавери за пътищата. Какво разследва прокуратурата? За много пари, казах далавера, за пари. Джип помете хора на спирка. Кадри от охранителна камера разкриват подробности за инцидента. На крачка от кабинета Борисов 3. Последни консултации при президент. Министри най-лесно се слагат, защото и лесно се махат. Затова тех последни. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Прокурори и агенти на ДАНС влязоха в пътната агенция. Проверката е по сигнал на ОЛАФ. В същото време стана ясно, че почти всички големи тунели в страната се нуждаят от ремонти. По водещата ни тема, репортерите на Нова, първо към Десислава Георгиева и проверката в пътната агенция. Какво точно са проверявали там? Добър вечер. Информацията, с която разполагаме, е доста оскъдна. От официалното съобщение на прокуратурата става ясно, че се разследва строежа на лот 1 на магистрала Марица и начинът, по който са усвоени евросредствата, за да се случи той, за да стане той факт. Миналата година месец депутатите от БСП Кирил Добрев и Желю Бойчев подават сигнал до главния прокурор, в който също описват нередности при провеждането на обществените поръчки, както и при усвояването на парите за строежа на въпросната магистрала. Днес наблюдаващия прокурор Магдалин Маринов обясни, че се касае не само за една магистрала, а за магистрали. Така, след сигнала на Бойчев и Добрев, идва и сигнала на ОЛАФ и се стига до днешната спецакция. Ето малко повече подробности. Какво разследваме? Да. Няма да ви го кажа. Става дума за много пари. Казах далавера за пари. Има договори, които се проверяват. Не мога да кажа предмета на проверката. Автомагистралата поне Марица ли е? Не е Марица. Никой от прокуратурата не е разговарял с нас и нямам представа това, което се случва в момента, дали е на база на този сигнал. Описахме нарушения при възлагането на обществени поръчки. Имаше редица конкретни случаи, включително и строителството на автомагистрала Марица и тези до 100 милиона, които бяха отпуснати от постановление на Министерски съвет за рехабилитация на старите участъци на Траки и на Хемус. Повече подробности от прокуратурата и разследването очакваме в утрешния ден. Иначе по времето, когато се случва строежа на автомагистрала Марица и лот 1, министър на регионалното развитие Лиляна Павлова, а шеф на пътната агенция Лазар Лазаров днес, ние ги подразихме за коментар, но отказаха докато трае разследването. Десислава Георгиева, благодарим за това. Междувременно стана ясно, че 14 тунела по пътищата на България се нуждаят от спешен ремонт. Това е установила проверката, разпоредена от прокуратурата, след като осветително тяло падна и уби жена в тунела Чемишка. Кои са критичните участъци? Живко Константинов ще ни каже сега. Здравей, Живко! Добър вечер, колеги. Близо 3 месеца след смъртния случай вече са ясни тунелите, които се нуждаят от основен ремонт. На първо място това е тунелът Витиня. Виждате, именно заради него зад мен има километрична опашка от автомобили и камиони. Тя започва почти от изхода на София посока Варна. Изключително са изнервени водачите. Съветваме ви, ако сега в този момент излизате в посока Варна, да си приготвите много здрави нерви. В същото положение и са и хората, които идват от Варна в посока София, тъй като и там движението е отбито. Това ще се случи от днес до 17 часа в четвъртък. До тогава тунел Витиня ще бъде затворен за обследване и евентуални козметични ремонти на тунела. Ще бъде направено обследване и спешни дейности ще бъдат набелязани, а до тогава ще се минава по обходни маршрути. За ремонт са и тунелите Топли дол, Ечемишка и Правешки ханове, всичките на магистрала Хемус, Траянови врата на магистрала Тракия и тунел Големо обучено на магистрала Люлин и още 8 тунела от републиканската пътна мрежа. Това са по пътищата Видин Кулата, Русе Маказа и Гоце Делчев Девин. От пътната агенция призовават да караме внимателно и да се съобразяваме с пътната маркировка, както и с съобразената скорост.
Живко Константинов, за опасните тунели по пътищата у нас. Благодарим ти. Кадри от охранителна камера разкриват подробности от тежка катастрофа в Казанлък. Вижте, джип помита момче и момиче близо до автобусна спирка. До инцидента се стига след като кола отнема предимството на джипа. Високопроходимият автомобил се качва на тротуара, удря младежите и спира на сантиметри от трима души на спирката. Пострадалите при инцидента са ученици от Казанлъшката математическа гимназия. 17-годишното момиче е в болница с чупен нос, а 18-годишното момче е с леки наранявания. Край на консултациите при президента за бъдещото управление на България. ГЕРБ и Обединените патриоти застават начало на държавата. БСП остава категорична опозиция. Обобщението на днешните разговори от Ина Галабова сега. Двете най-големи партии говориха с президента за проблемите, пред които е изправена страната след изборите, а стана ясно, че заради принципни разминавания няма да бъде възможно участието на експерти от левицата в бъдещия кабинет. Както вече е ясно, бъдещия премиер Бойко Борисов поиска вице-премиерът, който отговаря за подготовката в това правителство на България за европредседателството, именно Деница Златева, да стане участник и в следващия кабинет, но от БСП категорично казаха не. При президента Румен Радев, Бойко Борисов и Цветан Цветанов дойдоха с папка. В нея обаче се оказа не персоналният състав на кабинета, а проблемите, пред които ГЕРБ и Обединените патриоти ще се справят с влизането във властта. Темата министри не отваря. Нито едно физическо лице не обсъжда. Министри най-лесно се слагат, защото и лесно се махат. Затова тех последни. Даже им казах най-добре на 3 май. Лидерът на ГЕРБ обвини левицата в популизъм. Каква конструктивна позиция. Още не е заглътнало ехото от победата ни на парламентарните избори. Започва да се говори за кога и как ще има нови или ще се търси нестабилност. Повод за думите на Борисов било изявлението на Корнелия Нинова, която час по-рано заявила пред президента, че левицата ще бъде опозиция и алтернатива на ГЕРБ. Оценяваме програмата на ГЕРБ и Обединени патриоти като сериозно отстъпление от техните предизборни ангажименти. И особено се тревожим по две теми. Темата демографска криза, бедност и доходи. На фона на увеличението на цените и на поскъпването на живота. Социалистите предложили, а президентът се съгласил, първият консултативен съвет по национална сигурност, който Румен Радев ще свика, да е по темите с демографската криза и бедността. Извън консултациите, Борисов и Радев обсъдили темите с концесиите, вероизповеданията и бойните машини за българската армия. Следващата среща между президента Румен Радев и Бойко Борисов е в четвъртък, когато президентът ще връчи мандатът на ГЕРБ за съставяне на правителството, а от ГЕРБ ще имат една седмица да го изпълнят. Срокът, в който това трябва да стане и съставът на кабинета трябва да е ясен, е между 3 и 5 май. Нина Галабова за консултациите при президента. И още новини от президентството. Румен Радев заяви, че не може да бъде арбитър в отношенията на независими институции. Коментарът на Радев е по повод срещата между бизнесмена Сашо Дончев и главния прокурор Сотир Цацаров. След нея Дончев изпратил писмо до администрацията на държавния глава, в което сигнализира за опити за намеса в редакционната политика на вестника, който той издава. Президентът не може да бъде арбитър в ситуация, където дори фактите са противоречиви. Наистина има писмо от 5 април. Той от господин Теодор Заков, ако не се лъжа, председателя на съвет, на управителния съвет на Съюза на издателите в България. В това писмо се моли за среща с мен поради тревожна провокация към независим медиен издател. Точка. Няма кафета, няма срещи, няма имена. А Пловдивската организация на БСП решава съдбата на бизнесмена Георги Гергов, след като той напусна ръководството на левицата заради посредничеството му при срещата Цацаров-Дончев днес и съпартийците му в Пловдив обсъждат въпроса. Има ли разделение там? Благой Бекриев предава от Пловдив. Здравей, Благо! Здравейте от Пловдив! В този час областната структура на БСП обсъжда съдбата на Георги Гергов. Заседанието се провежда в сградата зад мен, то е закрито за журналисти. Едно обаче е сигурно. Гергов запазва властовите си позиции. Той няма намерение да подава оставка като лидер на областната структура на БСП. Червеният ли тук застава зад бизнесмена. Според голяма част от тях, той вече е понесъл своята политическа отговорност, напускайки изпълнителното бюро на столетницата.
Категорично заявяваме, че подкрепяме действията, заставаме зад председателя другара Гергов и искаме среща с другарката Нинова, за да изясним точно нейните мотиви. Нищо не очакваме. После ще кажа. Очакваме да поканим председателя на партията в Пловдив, за да дискутираме създалата ситуация. Не смятам, че БСП ще се разцепи от това. Решението е взето на Национален съвет чрез подадената оставка на господин Георги Гергов и за нас този въпрос е приключен. Очаква се късно тази вечер областната структура на БСП да излезе с открито писмо, в което застава твърдо зад Георги Гергов и настоява той да остане на лидерската позиция на БСП област. Благодаря, Бекриев от Пловдив. Благодарим ти. Втори ден продължават обиските на прокуратурата и ДАНС в енергийния регулатор. Предстои да бъдат разпитани свидетели. Разследващите започнаха проверка по сигнал за извършени престъпления по служба и липсата на контрол по сключени договори. В проверката енергийните експерти виждат три причини. Първата – жалба на Овергаз от 2011 година за това, че не са допуснати до газопреносната мрежа и хранилището в Чирен. Няма право българската газопреносна мрежа да отказва достъп. След това разследване, което Овергаз призвика в Европейската комисия, поради тази причина, тъй като предстои решение на Европейската комисия, което вероятно ще бъде в порядъка на 200 милиона глоба. И те 200 милиона евро ще бъдат присъдени да бъдат платени от БЕХ, от Булгартранс и от тук започва веригата на отговорността. Жалбата на Овергаз е пусната, когато начало на регулатора е Ангел Семерджиев. Днес въпросът е защо тя не е разгледана. Жалбите се разглеждат в двумесечен срок, който може да се спази при и по-прости случаи. В случая жалбата на Овергаз касае не само българската газотранспортна система, върху която контрол по закон осъществява ДКЕВР, но засяга и елемент от газотранспортната система на Румъния. Ако не регулатора, тогава кой е трябвало да се произнесе по жалбата на Овергаз? Не мога да ви кажа, защото жалбата в този вид тя беше в процес на разглеждане. До момента Семерджиев не е потърсен от разследващите за обяснение. В никакъв случай аз не бих направил тази причинно-следствена връзка, забавянето за произнасянето по една жалба, която е към регулатора, по негови регулаторни функции, че може да има последствия за едно антимонополно дело. Експертите се питат и защо проверката започва 4 месеца след подадения сигнал и няколко години след жалбите на Овергаз. Има привкус на политическо отмъщение. Лично аз го виждам. Към кого? Към Дончев. Към Дончев. Проблемът е Овергаз. Те влизат в КЕВР, за да вземат документи на Овергаз, вместо да влезнат в Овергаз. Но ако влезнат в Овергаз, вече ще стане с голям скандал. В момента разследващите проверяват и дали има данни за необосновано високи цени на газа. И още от деня. Да бъде прекратен предсрочно мандатът на кмета на врачанското село Галиче Ценко Чоков. Това е позицията на Централната избирателна комисия в отговор на писмо от Общинската избирателна комисия в Бяла Слатина. Вече 10 месеца кметът не може да изпълнява задълженията си заради ареста му и повдигнатите към него обвинения. След акция и преследване, спецслужбите удариха емблематични по думите им фигури от подземния свят на Плевен. Властите стигнаха и по-далеч. Заканиха се да арестуват всички престъпни групи, които тормозят хората в страната. Как ще стане това? Надя Ганчева. В много региони някои хора още живеят в годините на мутрите, казват от ГДБОП и прокуратурата. Няма да позволим да съществуват, да ги наречем, такива регионални криминални феодални владения. Ако някои хора не са разбрали, че в момента сме 2017 година, а не 92-а, ще усетят, така да се каже, наказателната репресия на държавата. Първия усетиха емблематични личности в Плевен – Куката, Бокса и Жълтия. Иначе са много сърцати хора, но когато полицията дойде, бягат като мишки. Не може да ги съберем по покривите на къщите. Абсолютно всички бяха изненадани от факта, че ги намираме по леглата. А от леглата били вкарани в ареста с обвинение за рекет, изнудване, палежи и побой. В колите, особено в една от тях, са намерени стотици нотариални актове за дарение на земя. Явно хората са доста чаровни, харесват ги местните жители и им подаряват имоти. Групата имала нещо общо и с изчезналия преди 2 години плевенски бизнесмен Йоско Исаев. Има нещо общо, но не желая да коментирам подробности. А според наши източници, хлебозаводът на изчезналия бизнесмен е бил заграбен.
Тогава дъщеря му Виктория разказа, че баща й не дължи пари и няма представа какво може да се е случило с него. Той беше главната фигура. Когато изчезна, беше много трудно да си стъпиме на краката и да продължиме по неговите стъпки. Бизнесменът още не е открит. Партньорът му не е в България. А спецслужбите дадоха заявка за още акции. Скоро и в други градове. Независимо дали вчера става въпрос за Гарич, Сливен, Разград, бяхме Хасково, днеска сме в Плевен. Така че ни очакват и в други градове. Утре. За новините на Нова, Надя Ганчева. От света. Властите в Германия повдигнаха обвинение на 27-годишния българин, който през декември жестоко нападна жена в берлинското метро. Светослав Стойков е обвинен в нанасяне на опасна телесна повреда, застрашаваща живота на жертвата. Младата жена беше с счупена ръка и наранявания по главата. Нападението в метрото беше записано от охранителните камери и предизвика широк отзвук в медиите, както и в социалните мрежи. Самият Светослав се признава за виновен, все още обаче е рано да се каже какво ще е наказанието му, ако той бъде осъден. Двамата, нападателят и жертвата, със сигурност не са се познавали преди инцидента. Не мога да ви кажа какви са мотивите му и ние си задаваме този въпрос. Турция не се меси във вътрешните работи на България и на никоя друга страна от Европейския съюз. Твърдението е на турския посланик у нас Сюлейман Гюкче, който тази сутрин гостува в Здравей България. Обобщението на посланик Гюкче. Всичко е лъжа, манипулация и пропаганда. Турция не се бърка в чужди работи. Ердоган не е диктатор, референдумът не е фалшифициран. Анкара не заплашва Европа с потоци бежанци и не репресира гражданите си. Не подкрепя едни български партии и не връждува с други. Едни мрачни изявления, които ми напомнят работническо дело преди много години. Че Турция е враг. Че Турция се намесва във вътрешните работи на България. Според дипломата, антитурските настроения у нас се подклаждат умишлено. Той обаче не посочи кой дирижира този, цитирам, общ хор. Искам ясното политическо ръководство тук да спре тази лудост, защото това не е конструктивно, не е градивно, нито положително, нито полезно, нито подпомагат добросъседските отношения. И някои конкретни детайли, които според посланика също влошават добросъседския климат. България нищо не знае за тероризъм и се надявам никога да не узнае. Никой от членовете на ПКК в България, за които сме поискали депортации в Турция, не е бил депортиран. Депортираните турски граждани от страната ни посланикът не коментира, но пък защити автобусните трансфери на български гласоподаватели по изборите. Живеем в 21 век. Ако не намерят начин да гласуват в смехотворно намаления брой секции, е логично да дойдат тук. Било все едно за кого ще гласуват. Подкрепихте ли достъп на Лютви Местан? No. Не. Защо Турция и Доган са в лоши отношения? В лоши отношения ли са? А съмненията за фалшификации на референдума, който ще превърне Турция в президентска република, пратеникът на Анкара у нас нарече технически въпроси. Важното било, че допитването е успешно. Всеки трети българин живее в лишение. За това след малко новините на Нова продължават. Без рекорд. Защо Стоянка Мутафова не успя да влезе в книгата на Гинес? Наживо от центъра на София. Защо на Витушка се извива Дунавското хоро? Пореден протест заради гетото в бившите виетнамски общежития на столичния квартал Красна Поляна. 360 семейства трябва да бъдат изведени от квартала. Повече за недоволството в този квартал сега от Владислава Тричкова. Здравей! Здравейте, както виждате, за пореден път наистина десетки хора излязоха навън на протест да заявят основното си искане, а то е сградите, които са по-известни като виетнамските общежития, да бъдат опразнени и съборени. В момента сме на кръстовището на Доброт и Чимошанов, тук в Красна Поляна. Единствените превозни средства, които се допускат да преминават, както виждате, са тези от градския транспорт. В момента пък децата, които са от квартала с цветните бешири, рисуват бъдещето на квартала или поне такова, каквото те искат да. Иначе в спорните общежития живеят десетки семейства, по-скоро около 360. Повечето от тях многодетни, като някои стигат до 15 души. Самите обитатели на общежитията също недоволстват, или поне повечето от тях заради лошите условия, в които живеят. Как изглеждат общежитията отвътре, обаче, разказва колегата Вероника Димитрова. След протестите напрежението отвън се пренесе вътре, в гетото. Живущите се разделиха на два лагера – за събарянето на виетнамските общежития и против.
Не искаме в такова условие да живеем. Пиели вода от пожарните кранове. Имало и течове, разказва Ангелина, която живее в виетнамските общежития от 24 години. В една стая, цялата фамилия, общо 13 човека. Ето виж каква влага има, какъв мухъл. Това е целият теч от всякъде. Виж, от всякъде капе. Ръжда са фанали тървите, от всякъде има пуха. Има муха. Иска да напусне жилището колкото може по-скоро, но има и условие да получи друго, по-хубаво. Да ни намери кмета жилища. Поне децата дострой. По някакъв начин дострой децата. Кметът на Красна Поляна обаче бил с вързани ръце. Не можел да намери жилища за всичките 360 семейства. Не, няма. Ние нямаме жилища. Извели сме 5 семейства, които са настанени, които са редовни наематели, предоставени жилища от останалите райони от дружба Кремиковци и Овче купил. Но за другите жилища нямало. В същото време протестиращите продължават да искат краен срок. Срокове и действия конкретни за премахване на гетото виетнамски общежитие. Отговорът няма, не ни устройва. Искаме конкретни действия в столична община и в столицата съществуват и има на разположение множество имоти, които да бъдат пригодени за тези хора, които живеят тук. Но част от хората не искат да напуснат гетото, защото дали много пари за ремонт. Тук съм вложил 5-6 хиляди. Който иска да си живее нормално, си живее нормално. И течове си всичко съм си оправил сам. Утре общината ще изведе принудително още 11 семейства от нередовните платци. Не на гетото, това скандират хората тук, това и пишат децата с табешир на асфалта. Иначе от общината планират на мястото на виетнамските общежития да има социален център и полицейски участък. Това обаче няма да се случи скоро или поне не в следващите няколко месеца, защото проектът е дългосрочен, на събарянето на сградите ще става поетапно. Владислава Тричкова от протеста срещу гетото във виетнамските общежития. Благодарим ти. След тази снимка на част от София, една снимка на България. 2,5 милиона българи живеят в тежки материални лишения. Данните са на Евростат и обобщават картината в страната през 2016. Какво означава това? Какво се крие зад сухата статистика? Ето това. Ще видите следващите цифри. Всеки трети българин не може да плаща сметките си безпроблемно. Не може да посреща неочаквани разходи. Не може да поддържа дома си топъл през зимата. Не може да си позволи почивка или дори не се храни редовно. Сред хората, които живеят в крайна бедност, най-голям е процентът на възрастните над 65 годишна възраст. Близо 80% от тези хора попадат в категорията на хора с тежки материални лишения. При работещите българи процентът на изпадналите в материални лишения е около 30%. И след като говорихме за бедността, да кажем сега, че всеки месец десетки българи се жалват от действията на частни съдебни изпълнители само от началото на годината. При омбудсмана Майя Манолова има повече от 500 такива жалби. Какво е да се събудиш като длъжник, без дори да подозираш за това? Може ли да се промени тази ситуация? Златина Захирова по темата. Диана е убедена, че е станала жертва на частен съдебен изпълнител. Дори юрист първи курс може да разбере, че има нарушение. Частният съдебен изпълнител е продал идеални части от мой имот, но не е съобразил, че към датата на публичната продан, т.е. към датата на извършване на действието, въпросният имот е обединен със съседния. Имотът не съществува. Това я кара да вярва, че пороците не са само в несправедливите закони. Много други също не вярват. Всичко да се измете. Държавата трябва да се гради отново. Някои се оказали длъжници без да знаят. Майка ми е длъжник на баща й, който е починал от Топлофикация дълг 4000 лева. Без да сме уведомени изобщо, че сме длъжници, че ще ни търсят. Потърпевшите разбират сега, а делото е от 2009-та. И всичко е законно. А за да стане незаконно, омбудсманът предлага мерки. Една от тях. Изцяло да отпадне уведомяването чрез залепване при заповедни производства и при постановяването на неприсъствени решения. За да станат факт предложенията, трябва да бъдат одобрени от новите депутати. Неизвестно кога. Момчето, обгорено от волтова дъга в локомотивното депо на Варна, вече е в съзнание, но състоянието му остава критично. Кръводарителската акция вече е спряна, в нея се включиха рекорден брой хора. Начало на работния ден в кръвния център. Започваме, пак е пълно фоето, което е прекрасно.
а потокът от желаещи не секва. Вчера се отзовах, но имаше страшно много хора и бърза за работа, днеска пак. Ако можем да му помогнем, надявам се да се оправя. Познавате ли го? Не го познавам. В тази възраст обаче те смятат, че са безсмъртни. Надявам се да се оправи. Това е нещо невероятно. Това, което тази подкрепа, която ни оказват хората и се молят за душата и спасението на племенникът ми, ни дава надежда, че той ще се оправи. До сега в един ден имало ли толкова много хора? Не. Даже и когато се случи аварията в Хитрино, нямаше толкова кръводарители. Вчера дойде да дари кръв майка на съученик на Даниел. И тя каза, че всички в класа са просто много разстроени. Днес районът на депото остава под засилена охрана. Експертите предупреждават, разстояние от 2 метра до контактната мрежа над влаковете е пряка опасност за живота. При токов удар се развива температура от 6000 градуса, а въздухът се превръща в плазма. Затова една атрактивна снимка върху влак може да коства всичко. Живота не е филм. Живота не е игра на компютър, а живота е един. И нека да се го пазим, особено за нашите деца. За живота на Даниел лекарите имат надежда, но той остава в критично състояние. Сега една статистика. Всяко десето бебе у нас е недоносено. Но за първи път родители на такива деца ще могат да получат напълно безплатно помощ от специалисти и от дома през първите няколко години след раждането. Което е много важно, но повече сега разказва Яна Николова. Здравей, Яна. Здравейте! Всеки ден в утробата на майката е от съществено значение за развитието на бебето. На всеки 10 новородени обаче, поне едно се ражда преди термина. Това е проблем не само у нас, но и по целия свят, където всяка година се раждат 15 милиона недоносени деца. Какъв е германският опит в грижата за тях и как той ще бъде приложен и в България, разказваме ви с оператора Михаил Кръстев. Една шепа живот в 890 грама. Това е Ивайла, когато се появява на бял свят. Ивайла е родена 27-ма гестационна седмица, т.е. 13 седмици по-рано. Първите 4 месеца от живота на Ивайла, домът ти е тук, в болница Шейново. Всички се обръщаме към нея не с бебе номер Еди Куесия, а с името и родителите и също са като част от екипа, защото дълго време са така, съвсем заедно с нас в тревогите, в грижите и разбира се сега в радостта. У дома вече се подготвят за голямото посрещане на най-малкият член на семейството, но и знаят добре, че грижите далеч не свършват с изписването. Ако щете дори едно закашляне, нейно, но ми се струва като край на света. До тук се грижиха лекарите, акушерките. Сега от тук нататък следва поемаме щафетата ние и не знам, може би най-трудното те първо предстои. Раждането преди термин може да стане причина за редица здравословни проблеми. Затова развитието на новороденото трябва да се следи внимателно. Например, с посещение от дома. Опит и финансиране болница Шейново ще черпи от германските специалисти, които вече 3 десетилетия полагат домашна грижа за недоносени деца, докато навършат 7 годинки. Трупаме опит в това вече 30 години. И знаем, че не само недоносените бебета имат нужда от социална и психологическа помощ, но и техните родители. Ще ви дам един пример. Ако едно дете е родено с зрителни увреждания, родителите често не знаят, че стаята му трябва да бъде обзаведена в колкото се може по-контрастни цветове, бяло и черно, а не в пастелната гама. Така, дори и след изписването, акушерките няма да имат време да се затъжат за Ивайла, защото периодично ще й ходят на гости, за да бъдат до родителите и във всеки случай на нужда. А 80% от днешните професии ще изчезнат в следващите 10 години. Това прогнозират експерти в 8-то издание на технологичния фестивал WebIT. Очаквани един нов свят с много нови технологии. За тях разказва Николай Василковски. Очаква ни вълнуващ живот, в който виртуално ще добавяме това, което реалността не може да ни даде. Както това правят тези очила. Цял един компютър сложен в тези очила. Ето това е неговата мишка, не е такава, каквато сме свикнали да я видим. Дори и мишката ще изчезне, когато ще управляваме информацията с мисълта си. Абсолютно всичко може да се прави през очилата. Било то навигация, било то да се провери имейл. Светът отдавна е тръгнал в тази посока, път по който познатите професии постепенно ще се поемат от машини. Ето робота Pepper, който и днес обслужва клиенти в някои части на света. Това, което работите днес, няма да съществува като професия след 5 години.
Днес и утре България е важна спирка по пътя към бъдещето. Световният гений е тук. Тук са и идеите, за да получат шанс за развитие. Аз виждам една България, която има амбиции, една България, която се вярва. Господарите на бъдещето днес се борят да се докажат. От над 2500 стартиращи компании 100 получиха шанс да се състезават за финансиране от 200 000 евро. Като този български стартъп измислил елегантен електронен начин за продажба на автентични български продукти по света. Това, с което се гордеем, е, че се стараем да представим България и нашите висококачествени стоки по най-добрия начин на света. А ценно ноу-хау за оцеляването в бъдещето младите предприемачи ще получат от най-добрите лектори. Сред тях е и изпълнителният директор на NetInfo Христо Христов с лекция за изкуствения интелект и ролята му в бизнеса. Това за бъдещето, а за миналото премахнаха част от пластмасовите арки от амфитеатъра в Несебър, които възмутиха жители и туристи в морския град. Проверка установила, че изграждането на арките, които по цвят и форма имитират оригиналите, не е съгласувано с Министерството на културата. Инициативата по реставрирането е дело на местната управа. От общината смятат, че при изграждането на арките няма нарушение, но заради общественото недоволство, част от конструкцията беше премахната. Официално Стоянка Мутафова няма да бъде вписана в книгата с рекордите на Гинес като най-възрастната активно играеща актриса. Това се казва в писмо, изпратено до Българския културен институт в Лондон. Като причина за отказа е посочено, че в тази категория вече има световен рекорд, който е по-добър от постижението на Мутафова. Става въпрос за бразилската актриса и певица Дерси Гонсалвеш, участвала във филм, докато е на 101 години. Кандидатурата на госпожа Стихийно бедствие беше внесена в централата на Гинес през ноември миналата година. Малко преди нашата актриса да навърши 95 години. А най-популярното българско хоро Дунавското навършва 80 години от създаването си. Юбилеят се отбелязва с концерти в цялата страна. Тази вечер е Рети на София. От булевард Витоша сега включва Марина Малашева, която все още не се е хванала на хорото. Марина, здравей! Добър вечер от центъра на София, който в продължение на един час ще бъде сцена на народната музика и танци. В момента виждате народните танцори, които ще се погрижат за доброто настроение, както на столичани, така и на гостите на града. Много уминовачи са около тях и гледат със страхотен интерес. Всеки момент трябва да прозвучи и Дунавското хоро. То ще бъде изсвирено от Софийския духов оркестър няколко пъти, така както подобава да бъде почетен всеки юбиляр. Инициативата за националното честване на 80 годишнината на Дунавското хоро е на Съюза на българските музикални и танцови дейци и в него се включват духовите оркестри от цялата страна. Преди 80 години композиторът Дико Илиев създава една от емблемите на българския фолклор – Дунавското хоро. Без него се получава празненството. Музикалната марка на България, това хоро, това се изпълнява в цяла България. Имал съм запитвания от колеги от чужбина да им дам ноти, за да могат да го свирят и в чужбина, така че може би вече се изпълнява в цял свят. То се превръща в запазена марка на духовите оркестри. И не случайно, произведението е написано именно за тях. Освен бездухов оркестър, 80-годишното музикално произведение не може и без танц. Време е стъпките да научат и най-малките. Показва им ги хореографа Роман Михайлов. Стъпка, подскок, стъпка, подскок, прескок отзад. Стъпка, спусък, прескок отзад, стъпка, горе. Следва и показно от по-големите. Е хубаво децата от малки да се закърнуват с българския фолклор. След уроците е време всички да се хванат на хорото. Под съпровода на Пернишкия духов оркестър децата направиха своя дебют. Аз за първи път го чувам. Аз не го чувам за първи път, но за първи път го правя. Не е трудно да се играе Дунавското хоро, с повече усилия и може и да стане. На мен много ми беше лесно. И макар трудни, стъпките на Дунавското хоро са вечни. Това е едно от малкото хора, които нямат промяна в танцуването, докато другите хора се преработват. Хоро, което се играе от всички българи по един и същи начин.
Много лесно това корова, но пък предстои трудна битка. Кобрат Полев и съперникът му Кевин Джонсън пристигнаха в България преди двубой им този петък в арена Армеец. Йоана Гочева е с нас с още малко информация преди новините. За бокс не знам, но интересна закачка. Американецът каза, че щял да си тръгне с българска жена от тук, но кобрата му отговори, че ще го изпрати единствено с една щайга българско кисело мляко от дома. Какво ще случи петък от 19 часа в тази гала пряко по Диема Спорт? Тя е в арена Армеец. Може да не е толкова хубаво като красивата жена, но пък ще е полезно киселото мляко. Благодарим ти. Сега завършваме. Лека вечер, до утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.